Здравейте, намираме се на пазара в Чоняни. Ще се посхем много мъничко покрай него, за да ви покажа какво има. Защото бързаме тук, но все пак реших да не пропускам тази възможност да ви покажа нещо. Let's go, guys! Okay. We have something here. I don't know what it is. Дори нямам идея какво е. Конла. I don't know. But както виждате, всичко е на земята. На земята. Виждате, дори бокуците са наслагани тук. Отзаде. Има малко подправки тук. Не знам дали имаше кочоджан, честно казвам. Тук е ефтино злато само за 2000. Представяте ли си? Представяте ли си? Ефтино злато за 2000. Всичко на земята в някакви турбички и глупости. Ужас, ужас. Пълно е навсякъде с разни неща. Между другото, това е най-големият проблем на Корея, е лошата хигиена. Просто храната на улицата е с невероятно лоша хигиена и трябва много да се внимава какво ядеш, какво купуваш. А това е специална подправка. Много вкусна, между другото. Прилича на хартия. Ама е адски вкусна, особено като ти залепне на тикана. И ти после обираш, че гърташ и ядеш. Имаме интересна електрочайнийска музика, но няма да им обръщаме много внимание. Тук имаме някакви много... Особено това черното много ме притеснява. Как мога ми извънне телефона в такъв сублимен момент? Ай, след малко ще го вдигна. Няма да коментирам, че има много аджуми. Това е типично. Аджумите са навсякъде и са едни и същи. As usual. Тук има много подправки, но ние трябва да пресичаме вече. Моите хора пресекаха. Ние иначе се насочваме към Лоте хотела. Ще погледаме малко филмчета. Там е втора част на пазара. Това е нещо като женския пазар, бе. Машала. Сериозна работа. We have some flowers here. Just some. Yeah. Имаме риба на земята. Това е истината, хора. Това е истината. Да имаш риба на земята и да ти смърти на риба. Жалко, че във видеото не мога да помириште какво е риба. Wait, I need to see this. Трябва да по... It's awesome. Просто... Дори не знам какви са те неща. Само като ги погледна ми става едно такова хубаво. Едно такова вътрешно ми става. 얼마 теги? Колко струва? Виждате отзаде, доста са мръсни пазарите като цяло. Поне според мен. Всички такива бокуци около тях, всичко на земята. Това даже, тази Сергия, която гледаме, е много модерна, има къде сложат нещата. Къде си ги сложат на по-високо, вместо на земята. Но като видят турба с риба на земята, сложен и някакъв чичко, пише, че струва 1000, направо подминавам. Има малко лед за цвят все пак, не къде да няма. Не е чак толкова зле. Защото това сигурно супите с риба са толкова зле, защото купуват такава риба от земята. Възможно, всичко е възможно. Тук, ето, имаме тук симпатични мангота. Или какво е това? Някакво специално е. Жълто е, на реснички е, банани. 2500 бананите. Харесвам. 2500 за банани давам винаги, ама не от улиците. Виждате щендери с дрекички, аджуми седат и чакат. Шалчета, глупости, колани, ключове. Ако си забравя ключа, може да си го купи. И имаме месо, разбира се, навънка, в някакви съмнителни хладилници.
Царевица. Топла млечна царевица, молим. Гимнастика за зъбите, аеробика за езика. Ние продължаваме. Отиваме към едно по-свето място, наречено Лоте World. Не Лоте World, Лоте. Нещо с Лоте. Той има много лоте към тук. Царевица отново. Няма да коментира. Някакъв водопровод ли? Що е? Никаква идея. Не знам защо, но винаги стила на аджумите е един и същ. Просто аджума до аджума всичките са кадрави, ниски и изглеждат лелки. Всички са едни и същи почти. Имам чувство, че аджума с права коса не съм виждал. Чувчици, ужас. Малко ресторанчета за цвят. Тук бутик, виждате. Страхотно. Иначе това място е покрай спирката Чоняни. Доста известно място, ама виждате, поне я по-тихо е. Ама де. Но малко ми се струва това като нашата Сливница. Има си женски пазар, някакви магазинчета. А дори нямам идея какво. Пъстъци. Пъстъците за винаги. Тонове пилешко тук. Не, това искам да го видите. Всичките тези шапки. Толкова аджума са. Всички аджуми си купуват шапки с козирка. Не знам защо. Супер модерни. Всяка втора аджума е с така шапка. Седи с голямата козирка. Даже пластмасови. Всички са с пластмасови. Аз трябва да си купа конец, бе. Май няма да си купувам сега. Много фешен джапанки. Много яки джапанки. Много яки. Окей, ние отиваме в лотето там. Лоте Плаза. Имаме Starbucks, бе. Сериозна работа. Харна работа. What they have in there. At night? No. Just go and study homework. Your classmates? Oh. Good. Sure. You made friends? You made friends with classmates? Oh. Japanese. What else? Japanese are everywhere. Il posará mi mano. Чунгук. Крачка. Портокали. Чудо голямо. Искам портокалчето. И мини портокалчето. Доматки. Малки. Разбира се, тук всичко е малко. Малки по портокали, малки домати. Това не е за българи. Няма кой ти нареже хубава салата. Цък, с големи резани домати, с сирене, с всичко. Няма такова нещо. Липсваме. Where are we going? Okay. Your narrator? You Yeah? know, I had a really Like, yeah, that's like, oh, spring is here. Yeah, I know. I'm doing it all the time. You're narrating, right? Nah. I had a really strange question at 12. Can you guess? A boy asked me something. Can you guess? What did he ask you? It was really strange. Can you guess?
How are you? No. What you doing? You know, usually they will ask, like, if they ask, they don't do such a thing in public. If they ask, they will say that, do you have a boyfriend? But do you know what he asked me? Why don't you have a boy? Are you married? Yeah! Yeah! Е, това е яко. Те питат в клуб дали си женена. Веднага отговарям да. What? Веднага. Yes, I have to. Аньо! Say something. Say you love Eastern spirit. What? No! Happy birthday! Ah, хубаво е. Хубаво е. What is this place? A mall or something? No, I'm asking about the whole place. What's it about? Yeah, it's like a big mall, shopping mall. Big shop mall? Seriously? Добре, ще го се прежертвам да ходя в такова място. She just said like every 2 minutes. Seriously? From here? Oh, seriously? But it's cheap, I guess. Not cheap. It's not cheap, we have a perfect word for that in Bulgarian. Куштунство. Куштунствени цени. Okay. Тъй като влезах вече в голям департмент стор, мислех да изключвам вече камерата.